Вау! Ракета! Реално тази кола няма минуси. Здравейте, приятели! Аз съм Яни и днес, въпреки лошото време, ще ви покажа не просто един автомобил, а истински звяр на 4 колела. Това е Audi RS6 Performance 2020 година. Кола, която съчетава лукс, практичност и почти 1000 конски сили. Този екземпляр е закупен от официално представителство на Audi в Германия и още на пръв поглед става ясно, че не говорим за стандартен екземпляр на RS6. Цветът е Audi Tango Red Metallic и на живо изглежда още по-изключително зашеметяващ, особено когато колата е хубаво измита, за което предварително се извиняваме, но просто лошото време не ни го позволява. Автомобилът също така е защитен с безцветно защитно фолио, което пази боята в перфектно състояние и запазва визията му във времето. Така и така съм тук, показвам ви Matrix след адаптивните му фарове, които светят брутално и осветяват пътя, а нощното каране се превръща в истинско удоволствие благодарение и на функцията Night Vision. RS6 винаги е бил мускулест, но тук имаме и нещо повече. Карбонови елементи, раздути калници, агресивна стойка и присъствие, което не остава незабелязано. Под капака се крие сърцето на този звяр. V8, 4000 кубика, доработен до 980 конски сили. Тук не става дума просто за наляти пари, а за вложен труд, знания и любов към автомобила. По него са направени сериозни и качествени подобрения. Хибридни турбини, Turbo Systems, Cutlass Downpipe, Venturi Intake, Wagner интеркулери с карбонови въздуховоди. Всичко е направено професионално, без компромиси, с цел надежност и максимално представяне. Джантите пък са оригинални 22-ки с зимни гуми Michelin. И тук идва един от най-големите плюсове на този автомобил. Carbon Ceramic Brakes. Това са спирачки, които издържат на огромно натоварване, не прегряват, имат изключително дълъг живот и струват немалко пари. За кола с близо 1000 конски сили това не е екстра, а задължителна сигурност. Сега нека обърнем внимание и на звука. Както ви казах, тук всичко е на едно много високо ниво. Хайде да влизаме вътре. Влизаме вътре и атмосферата е на съвсем друго ниво. Шито табло, алкантара, карбонови елементи навсякъде, амбиентно осветление, Bang & Olufsen от най-висок клас, head-up дисплей, 360 градусови камери плюс завиващ заден мост за максимално удобство, електрически седалки с памет, подгрев и обдухване в капитонирана кожа. Комфортът е на лимузина с характер на суперкар. Имаме, разбира се, и вакуум на вратите, а интериорът и дисплеите са покрити с PPF фолио, което показва колко педантично е поддържан този автомобил. Отзад пространството е голямо. Имаме 4-зонов климатроник, панорамен таван, подлакътник и въпреки че колата е спортна, разбира се, че имаме и изофик за семейните от вас. Абе, супер работа. Спортна кола, но с багажник. А той 565 литра. Достатъчен за банските през лятото и за ските през зимата, а и за някое друго куфарче, разбира се. Сега тръгваме и усещането е брутално. Имаме режими на каране и пера на волана, разбира се. Важно е да се каже нещо много съществено за този автомобил. Това не е била градска кола за кафенца, а е карана надълго. По магистрали, точно както трябва да се кара един такъв автомобил. Обслужвана е безкомпромисно. Масло, филтри, скоростна кутия, водна помпа, термостат, ремъци, ролки, нови дюзи, свещи, инжектори. Е така превентивно преди само 4000 км. Поради тази причина можем да си позволим така лекичко да настъпим педала, за да видим истинската мощ на този автомобил. Вау! Ракета! Пробегът и състоянието могат да бъдат проверени в Porsche Варна, официален дилър и сервис на Audi, което говори достатъчно за прозрачността и историята на автомобила. Това не е кола за всеки. Това е автомобил за хора, които искат най-доброто от всички светове. Семейна практичност, лукс, кватро задвижване и динамика, която може да се мери с супер коли. Audi RS6 Performance с 980 конски сили не е просто кола. Това е автомобил с история, характер и душа. Ако търсите нещо специално, нещо рядко,
и нещо направено както трябва, тази кола си заслужава да я видите на живо. Както винаги, ще завърша видеото с 3 плюса и 3 минуса за автомобила. Да започнем с плюсовете. Първо, уникална визия. Супер агресивна. Всички обръщат погледи по вас и сте супер разпознаваем. Втория плюс е изживяването, което ще усетите, когато покарате този звяр. Времето, което дава на писта от 100 до 200 и нагоре, спокойно може да пребори и най-изпипаните спортни автомобили. Какво да кажем за семейното комби? И третия плюс, макар че мога да кажа още доста неща, но вие така или иначе вече сте ги чули. Цената. За целият труд и педантичност вложени в този автомобил, тя е просто... На сайта ни в skoniauto.mobile.bg може да откриете тази обява, както и да видите останалите ни налични предложения. Сега да пристъпим към минусите. Автомобилът не е за всеки. Изисква се много опит, за да караш това чудовище. Един погрешен момент, едно нездраво държане на волана и всичко приключва. Мощта, която се крие в този самолет, е огромна и както всеки един ентусиаст би се кефил, така и за секунди всичко може да се обърка. Като втори минус мога да кажа поддръжката. Тук говорим за цели 980 конски сили. На тях някой трябва да им угажда. Изисква се винаги обслужване на време и то не само масла и филтри. Всичко трябва да се обслужва на време, за да може всичко да върви по мет и масло. Грижата за автомобила не е понятна за някои хора, а тук това би им изиграло доста лоша шега. Трети минус. Ще ви завиждат. Здраво! Да притежавате такова бижу, несъмнено е чудесно, но трябва да се подготвите, че успелите в живота доста ги одумват. Дребни кахари общо взето. Реално тази кола няма минуси. Просто е невероятна. Съчетава супер комфорт и практичност, а реално е супер кар. Благодаря ви, че гледахте. Пишете ми долу в коментарите какво най-ново ви впечатли в този автомобил и какво искате да видите следващия път. Дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал с камбанка, за да може да виждате всичките ми видеа. Определено тук може да откриете всякакъв вид истински автомобили. Аз бях Яни и както винаги, не е важно колко бавно се движим. Важното е да не спираме. Ще се видим скоро. Чао!